Здравейте, скъпи мои блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Скъпи мои, време е да направим прогнозата, голямата годишна прогноза за 2023 година. Тази година съм направила микс от различни въпроси, които сега ще разгърнем в енергията. Обща енергия за годината в любовта, както всяка година разглеждаме. Свят и социално развитие, България, тенденции и енергия, любов за обвързани и необвързани, мисия за жените и послания за тях. Това е така нещо, което усетих като важното и допълнителното новото, което тази година да сложа в прогнозата. Работа и бизнес за хората, които търсят нови възможности, акцента ще е върху тях, защото ако ти не търсиш нови възможности и си в зоната си на комфорт, едва ли те интересува някаква нова прогноза, какво ще се случи. Реших, че това е добрия подход за търсещите нови възможности да разгледаме. Послания и съвети, късмети за теб с три избора. Трите избора са ето тук. Аз съм ги приготвила предварително, за да нямам огромен тук куп декове до мен. Аз съм приготвила за всеки един въпрос и сфера, който ще разгледаме, отделен дек, за да разгърнем енергията максимално. Но като цяло подготвих някои неща предварително, не знам какво има при тях, но това вече на края на прогнозата. Включително съм подготвила и от женската енергия посланието от Soulful Woman, така че някои неща са предварително подготвени, други сега ще разгърнем и ще ги видите как излизат самите карти, защото знам, че това също е любопитно и важно за вас. Като цяло, това е прогноза, която е в общ план тенденциите, които ни очакват през годината в всички сфери на живота. Ако искате вече в индивидуален план за вас да си направите избор, всички видеа, които виждате от 1 декември до 15 януари са именно с избор и там вече може да направите едно така оформление в общата енергия с избор и какво вас ви очаква. Ако искате наистина да бъдете конкретни, пишете ми на blesslovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook, за да запазите своя слот за лична прогноза, за личен прочит, за личен reading, където наистина ще работим конкретно върху вашата енергия. Контактите са долу под видеото в закачения пост. Няма да губя време, защото искам прогнозата да направя да 40, максимум 50 минути и да обхвана всичко, стегнато точно и ясно. Нека да започваме с първият ни въпрос, който е обща енергия за годината като цяло. Тук не съм си приготвила на какво да подпра, ето това лак ще подпра. Така, обща енергия за година 2023. Също така ще си записвам и на коя минутка какво правя, за да ви пусна после информация. Обща енергия за година 2023. Каква ще бъде годината? Нека да получим послание от енергията сега. Това е. Ето я годината. Така, след това ще направим вторият ни въпрос. Свят и социално развитие, тенденциите в световен план. Тук не задавам конкретна сфера, просто да видим в света какво ще се случва. Свят и социално развитие през 2023 година. И третият въпрос. България, тенденции и енергия. Така, това са първите три въпроса, които ще разгледаме сега. Може би е важно да спомена, че аз не съм гледала абсолютно никакви прогнози
За 23-та година от никой бях започнала да гледам една прогноза на Гао Сасон. Нещо ми доскоча, не ме грабна и не съм гледала повече от 5-6-8 минути. Някакси тези прогнози, които са прекалено блудкави, общи и не конкретизирани, мен лично ме, как да кажа, отекчават. И затова сега ще се опитам да изкарам възможно най-конкретни точни послания, за да ви бъде полезно това, което всъщност идва от енергията. Започваме с първо да видим общата енергия за годината. Като това е и най-голямата тръпка. Винаги да видим каква е общата енергия за година 2023. Три в Пентикълс. Няма лошо, но още с така, тази енергия на Три в Пентикълс мога да ви кажа, че ще се отработва карма тази година. Ще се отработва карма, което означава реално погледнато, че ще има кармични задължения, които човек ще трябва да отработи с така хора с, не хора, с души, които се е договорил тези отношения да бъдат отработени. Също така годината ще бъде много добра за всякакъв вид дейности от повече от един човек. Тоест, ако смятате да стартирате някакъв вид за колаборация в партньорство, в работа, това е чудесна година за партньорствата и за сключването на различни нови договори, сделки. Бих казала година за започване на нови финансови начинания, които начинания да донесат така малко по-бавно, но бъдещи сигурни успехи. Също така енергията на Three of Pentacles ни дава и така, където е имало някакъв вид неразбирателство било, съмнения. Тук говоря в общ план, независимо в сферата на работата или в личния живот. Някак се стигне до консенсус и този консенсус да бъде така решен в полза и на двете страни. Т.е. да има една добра договореност. Година също така бих казала силна в партньорствата от гледна точка на сключване на бракове, създаване на нови така успешни връзки, стабилна година я усещам, година на която така хората се усещат здраво стъпили на земята. Също така доста заинтересовани в темата с парите и с финансовото благополучие за бъдещето, но не смятам, че тук ще има някакъв аспект, някой да има възможност да витае в облаците. Хората ще бъдат здраво стъпили на земята и бъдейки там здраво стъпили на земята, ще правят неща, от които могат да видят възможно така в най-близко време някакъв вид материална, материален резултат. Тоест, ако правите бизнес и ако работите за пари, да го видите това скоро. Ако правите връзка и развивате връзка, да видите скорошни резултати от тази връзка. Тоест, никой няма да витая в облаците, всеки ще е здраво стъпил на земята и ще търси реалния, материалния, физическия резултат от неговите действия, неговото усилие. Хората усещам да са малко по-отворени към, как да кажем, към консенсус, към диалог, към разговори, към дискусии. Тоест, по-готови да търсят решения. Като цяло това е началната информация, аз по тази карта сигурно мога да ви говоря още 10 минути, но както казах, не искам да се бавя, искам да действаме по прогнозата, за да минем по всичко. Така че годината е свързана най-вече с това ти и някой друг да направите нещо, което да видите в материален план в най-скоро време. Било на ниво души, било на ниво бизнес, било на ниво човешки взаимоотношения. Нещо, което аз, ти и някой друг правим и виждаме в най-скоро време резултат. Ако няма резултат, значи трябва да приключим с това и да продължим напред към нещо, което има резултат. Това е една препратка, ако връзката не върви, просто приключвате и вървите към връзка, която ще дава скорошни резултати. Хората ще бъдат доста по-заземени и логични, смятам, и доста по-с здраве си разум и съкъла си, няма да губят време в фантазии. За мен това е една чудесна енергия, бих казала енергия, която говори за зрялост, ако така може да го наречем. Така, сега въпросът е какво се случва в световните тенденции, свят, социално развитие, тенденции. Да видим по света какво ще става.
Между другото, с енергията на Three of Pentacles по света, там където има войни, неразбирателства, конфликти, сключване на мирни договори, на така дружелюбни ще бъдат народите, хората със сигурност. Няма да видим какво става. Да, ето това, което виждаме в световен план, ще се търси пътя към приятелството и пътя към така лекотата, свободата. Ще се работи много за развитието на света като едно по-добро място, от учени особено. Тук говоря за такива хора, които са отдадени на науката, отдадени са на това да направят света едно по-добро място и са така, това им е каузата и мисията на живота. Тук виждам света разделен на две. Едните са хората, които мислят как да направят света едно по-добро място. От другата страна са хората, които мислят как да поддържат войната. Виждате ли тук как имаме една превръзка на очите, един вуал? Как да поддържат войната, неяснотата, страховете в хората. Тоест, буквално света в енергиен план, а пък и в вече изражението в физически план, го виждаме разделен на две. Едните са тъмните сили, буквално тъй като тъмни енергии излизат. Тъмните сили го приемат като тези, които не мислят за доброто на човечеството, както в енергиен, така и в физически план. Тези, които искат да оставят вуала и да държат в страх, неведение, съмнение и смут човечеството. Другите, добрите сили, да кажем, и добрите хора, отдадени на това, тези, които са отдали живота си за каузата да развиват света в по-добра посока. О, някаква аларма ми се активира. Извинявайте. Така. Тези, които са отдадени на идеята за това света да е едно по-добро място, ще работят в тази посока. Тоест имаме тази дуалност, доброто срещу злото, светлото срещу тъмното, науката и развитието и в посока на доброто на света и развитието в посока на смут и така водене на още войни. Но в крайна сметка смятам, че ако трябва нещо да вземе превес, то превес ще вземе доброто. Може да е нещо като 55% на 45%, но ще има малко повече процент за доброто в света, което ще даде така повече свобода на хората. Така, за мен това е една нормална тенденция, нормална прогноза, да има битка между доброто и злото, така да се каже, между тези, които искат да ни държат в плен на страха и тези, които искат да направят света една така по-добра, едно по-добро място за развитие, растеж и най-вече на децата. Така, преминаваме на следващият ни въпрос, който е свързан с България, тенденции и енергия в България. Да видим какво ни очаква тук на българска земя. Така, скъпи мои, на българска земя виждаме тази тенденция за работа върху развитието и просперитета като цяло, което е световната тенденция. Но сега при нас е малко по-сложно това, което виждам. Значи в предходните години, както знаете, в част от 2023 година, имаме тази енергия, която ни говори за това, че хората се чувстват в капан, държавата е в капан, много мъки, много болки, много притеснения. Общо взето тотална драма, както в обикновения човешки дом, така и в държавата. Драма, безизходица, капани, вързани, бих казала, очи, усти, ръце в посока на това да се спира развитието и просперитета на държавата. Много корупция. Но сега, това, което виждаме в крайна сметка, през 2023 година ще се положат някакви усилия от хора, които уж казвам сега, защото още не го виждам като нещо сигурно, уж искат по-доброто, уж искат величието на държавата, така да се каже, и това нещата тръгнат в печеливша и успешна посока. Уж, не знам дали ще се случи, защото имаме това, че ще има някакъв все едно нов месия. Пак някой ще бъде провъзгласен за надеждата, пак под някой може да е една личност, може да е група личности.
Но някой обобщено ще бъде пак месията, ще бъде пак човек, от който се очаква да оправи държавата, пак аплодисменти и така нататък, по примеру на всички, които до момента са се пробвали да оправят държавата и на всички, на които им е бил даден шанс. Като малка ретроспекция, то беше царя, то беше Бойко Борисов, то беше Слави Трифонов, то беше Кирил Петков и коли не всичките си минали от тая позиция на месията. Явно в нашата държава така ние имаме нужда от месия, имаме нужда някой да му се ръкопляска и да му се казва и той е човек, къде ще ни оправи. Но се дава енергията на смъртта, което значи, че трябва да се направи нещо много по-голямо като промяна и трансформация, за да може наистина да тръгнат нещата в печеливша посока. Така че, общо взето, честно да ви кажа, не смятам, че тази трансформация от енергията на смъртта ще настъпи през 23-та година. По-скоро смятам, че това е нещо като това трябва да се случи, но няма да е тая година. Ще има полагане в усилия в посока на това нещата да потръгнат, но самия факт, че се дава тази енергия отново на трудностите, на драмата, на тежест, на притеснения, както казах и в обикновения български дом, така и в, на държавно ниво, не мисля, че това ще бъде особено добра година за България и в енергиен план тенденциите. Както казах, някъде може би от юни месец нататък да има някакви пак месии, просветляващи сили да се появят, уж да ни оправят, но правията не мисля, че ще дойде през 23-та. Тук ще подчертая с още една карта, просто за да завършим това. Което виждаме новини, съобщения, някакви промени, законодателни промени също така ще има. Тук с енергията на Three of Pentacles, преподписване на някакви нови договори в държавен план, също така пренаписване на закони и прочие. Вече дали ще бъдат изобщо в полза на народа, това е съвсем друг въпрос. Но дребни промени бих казала, дребни базови промени в държавата, които като цяло не смятам, че ще доведат до промяната, за която хората се надяват. По-скоро ще изглежда, че нещо ушким се променя, но ще си остане наистина на ушким това променяне. Т.е. за България не мисля, че това ще бъде някаква особено по-различна година от 22-а, 21-а и така нататък годините назад. Общо взето, същата така вълна ще си бъде на неудачно ръководство. Това бяха първите ни три въпроса. Много се радвам, че вървя в том така с времето. Ако ви имате някакви доуточняващи въпроси, свързани с това, за което коментираме, може да ги оставите долу в коментарната секция. При необходимост ще направя един допълнителен видеоклип, в който да надградим енергията и да отговорим на така, ако имате въпроси, свързани с идващата енергия в голямата годишна прогноза. Така, сега ще подредим следващите въпроси. Следващия ни въпрос вече е в любовта. Любов за необвързани. Каква е прогнозата за хора, които са необвързани по 2023 година? В общите тенденции. Тук, разбира се, ще разгърна една идея повече. Така прогнозата, защото знам, че в крайна сметка за това сте тук предимно. Любов за необвързани. Да видим прогнозата за 2023. Каква ще бъде?
да видим. Така, за всички, които не са обвързани сега или в така периода в някои от месеците или в някои от сезоните на 2023-та, това е прогноза, която е подходяща за вас. Да видим какво ще се случи тук. Така, скъпи мои, това, което виждаме като акцент е два пъти енергията на глупака, което означава, че в 2023 година тези от вас, които не са обвързани, ще така приемат предизвикателството с нов ентусиазъм и желание да създадат отношения. Тоест, тук визирам хора, които, например, имат някакви бивши партньори, и ги чака, че ще се върне ли, няма ли да се върне, защо ме изостави, защо не ни се получи и прочие други такива някакви бивши партньорства и връзки. Напълно ще напуснете и оставите тази идея. И даже бих казала, че тази идея така от любов към себе си ще оставите в миналото. Свързан с някакви хора, които чакате да се върнат в живота ви или да изберат вас, ако, например, сте в любовен триъгълник. Това, което виждаме, че в предходната година или в част от 23-та година имаме такъв тип енергия, която говори за неудовлетворение. Енергия, която говори за неудовлетворение и за това, че не се чувствате добре там, където сте, това, което изпитвате като емоции, като начин на живеене, ако ще във всеки един ден, в който се събудите, не се чувствате добре, борите се с тези така негативни остатъци, би ги нарекла, от миналото, но ще успеете в крайна сметка да изберете себе си, което е най-важно през 2023 година, и да поемете по нов път и нова посока в живота. За необвързаните бих казала, че проблемът така в част от годината е, че се надявате някой от миналото да се появи, да е избрал вас. Да се появи, да бъде с вас, да избере вас, да иска прошка, да бъде вашия герой, така да се каже. Но всъщност посланието за вас е, че вие трябва да се отделите от миналото и да изберете себе си. Защото отвъд тази ситуация и тези емоции, които изпитвате, ви очаква любов. И това, което особено за дамите излиза, е да влезете в енергията на кралица на жезлите, което означава, че влизайки в енергията на кралица на жезлите, вие ще имате самочувствието и усещането: аз съм желана, аз съм атрактивна, аз съм харесвана, мога да постигна всичко това, е енергията на изобилието като цяло. Така че, освен като прогноза и освен като така съвет послание, това е прогноза. Всички тези от вас, които са необвързани, чакат някой да се върне в живота им, чакат да бъдат избрани, чувстват се самотни, чувстват се емоционално объркани или в някакъв вид битка за да забравят миналото, ще успеете и ще започнете от началото, ще започнете от нулата и ще се чувствате наистина леки, свободни и спокойни в пътя си напред. И тук пак казвам, ще изберете себе си, ще изберете любовта към себе си, любовта към приключението, любовта към това да бъдете по-добра своя версия. И за необвързаните, това, което излиза като главната тенденция, е време за ново начало, но наистина ново, наистина без никаква капка огризение и съмнение, че миналото е по-доброто. Новото начало, новите хора, новите любови, това е което трябва да търсите, да се стремите и което ще бъде и импулса, който получавате от Вселената, така да се каже, че заслужавате повече, но за да го получите, трябва да сте готови да се тръгнете и да рискувате. Да се тръгнете и мисловно, и енергийно от миналото. От там, където сте в дефицит, където сте в самота, където сте в изоставяне. Нека да подчертая с още една карта тук.
Да, скъпи мои, вижте раздвоението, от което трябва да излезнете. Защо? Защото идва периода на The Chariot. Това е енергията, която говори време да тръгваш. Време е да имаш по-големи стандарти, по-големи изисквания. Време е за движение. Някои от вас може да вземат решение, ако сте необвързани, за преместване в друг град, друга държава, друг дом. Нещо като голяма промяна, която наистина започва от нулата, което най-често при хората се асоциира и с промяна на местоживеене и съответно начин на живот. Имате тотално нова концепция за развитие в живота ви, ще ви дойде вдъхновението, силата и мотивацията за това. Така че всички необвързани, устремете се към успеха, устремете се към любовта, като първо покажете любов на себе си и тогава ще се появи и подходящия партньор за вас. Това е енергията през 2023-та, посланието за необвързаните. Сега ще видим и за обвързаните. Да видим сега любов за обвързани. Прогноза за 2023-та. Така, сега любов за обвързаните през 2023-та. Така, скъпи мои, за обвързаните през 2023-та година, така да се каже, е там, където е имало някакъв... някакво съмнение. Съмнение дали връзката да премине на някакъв друг нов етап. Например, това може да означава дали да си купим заедно дом, дали да се оженим, дали да имаме деца, дали да имаме още деца, дали да направим така, някакъв вид бизнес, който е свързан с това, че ние се обичаме, но да си направим нещо общо като бизнес. Това, което виждаме, че в периода, първите няколко месеца на годината по-специално, може и първите 7 месеца на 27-ма година, да са свързани с това да бъде или да не бъде нещо, което се поема като нова крачка, нов риск, нова стъпка във връзката. Нещо, което така няма от първия момент да е ясно, че и двамата го искате. Ще има някакъв вид, сега ще ви покажа, анализи, съмнения, чудене, мислене, пресмятане. Или един партньор няма да е напълно готов, или двамата няма да са напълно готови за някаква нова фаза в взаимоотношенията. Някои от вас може много да се интересуват от хорското мнение на роднини, на приятели. Ама сега, ако направим това, какво ще кажат нашите, какво ще кажат вашите, какво ще каже комшийката. Тоест, тук имаме някакво негативно влияние на хора, които могат около вас. По принцип, те биха ви се зарадвали на идеята, но вие може би много се чудите дали ще ни се зарадват на идеята на това, дали ще получим аплодисменти от тях. Тоест, има някакъв вид зависимост от трети страни, дали ще им допадне това, което идва като развитие за вашата връзка и за вашата двойка. В крайна сметка, виждаме, че нещата ще бъдат доведени до щастлива развръзка, особено след юни месец 2023 година. Бих препоръчала тогава да правите промените,
независимо дали е за нов дом, дали е за така, допълнителни някакви облаги за връзката ви да създадете, може да, да решите да се ожените или да имате деца, или да направите някаква друга крачка, направете го от юни месец нататък 23-та година, излиза по-успешния, по-печелившия период. Това, което тази година се случи за обвързаните в любовта, е нещо, което е, така да се каже, като нова страница в живота, която ще донесе своите позитиви, но ще бъде и доста емоционално. Под емоционално имам предвид, може някой път да плачете, да се разстройвате от някакви ситуации, от радост може да, от мъка може да, от промяната може да, но така доста емоции виждам в връзките за обвързани, но мисля, че по-голяма част от емоциите ще бъдат положителни и ще бъдат наистина така печеливши за вашите взаимоотношения. Мъжете така се дава да са доста по-смели и активни в периода, жените по-скоро са по-чувствителни, по-така разчитащи мъжа да вземе правилното решение. За някой може да се отнася за така промяна в географски план, която да е трудно да я вземете като решение. Например, да речем, мъжа, за да работи по-добра работа, трябва да се преместите, да речем, да живеете в Германия. И така да се промени живота на цялото семейство или на двойката. Така че имайте предвид, каквото и да стане, то е с цел градеж на връзката, но малко по-емоционално ще приемете цялата ситуация, на моменти в плюс емоция, на моменти в минус емоция, но не мисля, че има нещо, което да е притеснително и страшно в тази 2023 година. Тоест може да ви изглежда страшно, но всъщност ще бъде печелившо за вас и вашите взаимоотношения. Това е за обвързани прогнозите. Продължаваме сега с женската енергия и мисията на жените през 2023 година. Това е картата, която съм подготвила за женската енергия. И сега ще изтегля още две карти, за да добавим към нея. Мисията на жените през 2023 година. Започваме с картата, която е свързана с женската енергия и за нея по-подробно ще ви прочета от книжката. Моята креативна сила. Това е посланието за всички нас, жените. Моята креативна сила. Аз инвестирам в моя собствен креативен потенциал и преживявам моята женска креативна енергия на гении. Ето това е картата, която отговаря за женската енергия през 2023 година. Сега ще ви оставя ето тук да я гледате и ще ви прочета повече за посланието. Така. Номер 4 е картата, което може да означава, че през годината принцип четворката се свързва с страхове. И с липса на креативност, гъвкавост, промяна. Посланието е моята креативна сила. Тоест, всяка една жена трябва да бъде достатъчно смела, за да се отвори към своята креативна сила и да не се страхува, да търси промяната, да търси развитието, да търси разцвета. Четворката е енергията на страха, а пък петицата е енергията на движението. Затова бих казала, че тази година в женската енергия по-скоро жените ще се открехват към една по-голяма промяна през 2024 година. Така, моята креативна сила. Моята женска креативност и гениалност са безкрайни ресурси. Аз влизам и проучвам в дълбочина тях и себе си. Преизпълнена съм с идеи и визия за нещата. И
нещата и визия как те да се случват. Аз съм изпълнена със страст и съм като една буря от страст и креативност. Пламенно живея в своите мечти и трансформирам моя живот и моя свят. Излизам и правя така, че да оставя отпечатък по желания от мен път. Раждам се от креативността и огъня в себе си и отприщвам своята женственост. Аз вървя и събирам подаръците и талантите, разгръщам ги, като това е моят принос, принос за света. Аз мога и ще постигна бъдещето на моя собствен свят. Това е време да изразя моята креативна сила и потенциал. Нетърпелива съм да разгърна моята креативна женска сила. Това, скъпи мои, е нашата мисия на всички жени, да разгръщаме всички наши потенциали, почвайки отвътре навън. Тоест, когато ние разгърнем потенциала за себе си, ще може да го разгърнем и към това да даваме и извън нас, в името на така добруването на планетата, да го кажем. Да видим допълнителните карти. Така, допълнителните карти са енергията на кралица на мечовете. Знаете ли, кралица на мечовете е по-скоро енергията, в която до момента жените са живяли. Това е енергия, в която си логичен, енергия, в която си целеустремен, но не си креативен. Това е енергията на логиката. Това е най-мъжката енергия от женските енергии. Тоест, кралица на мечовете е тази енергия, която по-скоро трябва да загърбим през 23-та година, за да може да разгърнем своя потенциал. Тоест, жените трябва да излезнат от своят мъжки аспект, трябва да се отпуснат и да творят. Другата мъжка енергия, която ни излиза, е на императора. Представете си, ние сме станали императори. Погледнете тук императора, който е жена, държи света на плещите си. Това означава отстъпление. Отстъпление. Защото виждате ли, тук има една змия. Змията е първоисточника на греха. Тоест, тя е символ на греха. Змията подшушва на Ева в Божията градина, да, в райската градина, да отхапе от ябълката. Тоест, за нас, мъжката сила и власт, императора и кралицата на мечовете, са станали като някакъв вид тая ябълка на изкушението. Тоест, едно искаме да доминираме, искаме да носим света на плещите си, искаме да командваме. И е време, време през 23-та година да се направи отстъпление и жените да влезнат в своята креативна сила и енергия не на императора, а на императрицата. Тоест, тотално отстъпление от всичко мъжко, от всяка мъжка задача, от всеки мъжки подтик да доминираш и да владееш. Отпускаме се и влизаме в женската енергия на креативността и на императрицата. Това е нашата мисия. Като единственото нещо, което може да запазим от мъжката енергия, е устрема към целта. Целта да се разгърнеш, целта да се да бъдеш в женската енергия. Тази само цел трябва да запазим. Ясната визия на къде сме тръгнали. Нищо повече не ни трябва от мъжката енергия. Това е мисията на жените през 2023 година. Така, сега продължаваме и с работа и бизнес. Така. Да видим какво ще стане в работа и бизнес за хората, които търсят нови възможности през 2023 година. Опа! Тук изхвърча карта. Така, започваме работа и бизнес. Така, скъпи мои, това, което виждаме в работа и бизнес, хората, които търсят нови възможности, включително хората, които нямат работа към момента, виждаме, че най-така голяма активност ще има
След април месец, първите 4 месеца на годината могат да бъдат малко по-глухи и така нищо интересно да не се случва. Тоест, нито да имате вдъхновение за това да променяте нещо в работен план, нито да имате вдъхновение да си търсите нова работа или дори да полагате някакъв вид усилия, предимно нещата да са доста заспали и да не носят никакъв вид крайен добър резултат. Т.е. безплодно да се стараете и да се трудите. Това, което виждаме, че някъде юни месец ще започнат едни доста големи интензивни промени в работен план за хората. Имам и енергията на смъртта и на Six of Swords, което ни говори за това, че ще има доста хора, които ще променят направлението, в което работят и ще започнат да работят нещо ново и съвсем различно от това, което е било до момента, или ще променят посоката на развитието си. Така, това, което виждаме най-вече е започване на нови дейности като цяло, на нов вид работа, която до момента не сте работили. За някои от вас доста командировки и пътувания, за други преместване, свързано с професионалното ви развитие. Виждаме като цяло, че хората, които се стремят към развитие и търсят нови възможности, ще ги намерят и ще бъдат щастливи и удовлетворени, защото тези хора са в енергията на крал на жезлите, което означава устремени към успеха и този успех няма да закъсне. Ако закъсняват още първите 4 месеца на годината, след това нещата тръгват в бърза динамика. Така че за хората, които търсят нова работа и разчитат да развият своите идеи и възможности, ще бъде прекрасна година. Да не забравяме и общата енергия на Three of Pentacles, нови партньорства, нови договори, така осезаем резултат от положен труд. Имаме енергията на Висшата жрица. Това е важна информация за хората, които търсят успеха, да слушат интуицията си. Тук също така имаме една таро ридър, жена на енергията на Висшата жрица, което означава, че ако се нуждаете от допълнително напътствие и да разбирате и чувате интуицията си, винаги можете да разчитате на мен, за да намерим вашите отговори. Но като цяло интуицията на всеки един човек е един неизчерпаем ресурс, който винаги ви дава правилното напътствие. Въпросът е да се научите да я чувате, да я слушате, да я разбирате и да си вярвате, което е най-трудното, нали, да се постигне човек да си вярва. Като цяло по съдба доста промени в работен план и особено в работното развитие. За някои хора ще тръгнат по пътя на обучението и развитието в неочаквана за тях възраст и така момент да си кажат: Боже, аз на толкова години не съм си мислил, нали, че ще търся кариерно развитие в нова посока и че ще трябва и да уча. Тоест хора, които не са си представили, че ще се върнат отново в училище, образно казано, ще го направят и ще им бъде дори изключително приятно. Да видим с още една карта. Four of Wands, енергията имаме, скъпи мой. Това, ако беше за любов въпрос, щеше да е да намерите най-подходящия партньор за вас. Понеже е за работа, това означава да намерите работа, която да бъде толкова подходяща, толкова така свободно емоционално да се развивате в нея, не само финансово, че да чувствате хората там като свое семейство. Не е невъзможно и да срещнете на нов тип работа или развитие, когато получавате в кариерен план, да срещнете и партньора на живота си и да създадете хармонична връзка в бъдещето. Така че възникване на любов в работен план е абсолютно възможно тази година. И то на такива големи, силни любови, където, нали, срещаш се с някой и изведнъж разбирате, че сте най-подходящи партньори един за друг. Така че в работна атмосфера, както може да се свързват чисто колегиално в много печеливши формации, така и чисто в любовен план може да намерите човека на живота си по време на работа или развивайки се в някаква сфера, нали, като колега, дори шеф, подчинени и така нататък. Така че в работен план и виждам годината
много успешна и да бъде така наситена с положителни емоции, както от емоции в чисто така план хубаво ми е, приятно ми е, чувствам се добре, така и емоции свързани с пари, развитие, растеж, но и доста учене ще пада през 2023 година. Също така енергията на Three of Pentacles е енергия на ученето, така че някои от вас ще бъдат учители на други, други ще ви бъдат така на вас учители, т.е. ние през тази година ще се учим и ще преподаваме в най-обикновените човешки взаимоотношения. Всеки ще има какво да даде на другия като нещо полезно и нещо, което да му е от полза и да му даде една друга гледна точка за живота. Някакъв вид вдъхновение. Така и минаваме на това, за което чакате. Послание, съвет, късмет за теб с три избора. Много се радвам, вече сме на 46-та минута. Супер, защото точно така до един час искам да приключим, за да не се отекчите от много прогнозиране. Аз говоря и доста бързо, именно за да се впишем във времето. Това са трите избора, изберете си. Едно, две, три. Послание, съвет, късмет за теб с три избора през 2023 година. Имаме русалки и делфини една карта, имаме една интуитивна карта, която ще покажа и на вас, за да видите нещо, което специално на вас ще ви откликне като визия, и една друга карта с послание. Едно, две, три. Оставам ви да си помислите, аз да си взема дъх. Започваме, скъпи мои, с избор номер едно. Да видим. Послание, съвет, късмет за теб през 2023 година. Така, скъпи мои, това, което виждаме, така едно послание, в което ви се казва да. Да на щастието, да на радостта в живота, да на това, за което вие се съмнявате, че заслужавате. И започвам с, искам да погледнете визиите, визиите, които имаме тук. Имаме нещо като settings на телефона, каквито са тези тук кръгчета. И имаме worthiness, това е когато човек по някакъв начин трябва да намери пътя към достоинството. При вас вие трябва да знаете какво заслужавате, трябва да сте сигурни, че заслужавате най-доброто, трябва да работите върху своята себеоценка, самочувствие и да знаете, че тъгата не е опция през 2023 година. Това, за което мечтаете, това, за което се съмнявате, че заслужавате, вие го заслужавате и то идва към вас. Ще имате и щастливи моменти през годината, ще имате и моменти, в които няма да се чувствате толкова добре, но най-важно е да знаете, че вие заслужавате. И все едно Вселената ви казва, да, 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 ти заслужаваш. Така че знай си цената, знай си достоинството и не бъди тъжен. Това, което ви се пада като интуитивна карта, е едни различни физиономики и човечета. Бих казала година наситена с различни тип емоции. И тези различни емоции, може би, доста често ще ви вкарват в съмнение, че заслужавате това, което така идва към вас в живота ви. Някой път може да е в аспекта, аз не заслужавам това лошо нещо, друг път да е в аспекта, дали аз заслужавам това добро нещо, но при всички положения, каквото и да се случва, то е свързано с вашето израстване. Така че аз бих казала, тук трябва да се работи върху самочувствието и върху увереността, че да, заслужаваш най-доброто. И да, дори понякога да ти се случва нещо, което така те натъжава, дори и то е начин, така да се каже, колелото да върви напред. Затова не се плашете от това, което идва към вас. Така или иначе, то е част от пътя ви, за да израснете и да се надградите. Това е за избор номер едно. Сега, за избор номер две да видим послание, съвет, късмет за теб. Така, какво имаме тук?
Така, скъпи мои, при вас има, че синхроничност, твоите молитви и въпроси са чути, ще им бъде отговорено по синхроничен начин, чрез синхронични събития. Наблюдавай тяхния ред, в който те се проявяват в живота ти. Другата ни енергия, която е отстоявай се, време за разговори и дискусии. През тази година вие ще трябва да използвате пълния си потенциал интелектуален, за да отстоите своята позиция. Имаме тук енергията от интуитивната карта на един човек, който яде книги. И това е своеобразно, че тази година ще имате да учите, да се развивате и за да можете да спечелите, така да се каже, битки, които да бъдете вие печелившия в тях, ще трябва да имате допълнителна информация. За да можете да се отстоите, за да можете да дискутирате темите от живота, които ви интересуват, независимо дали в работен, любовен или друг план, ще пада яко учене, информация ще ви трябва и лека по лека нещата ще започнат синхронично да се разгръщат в вашата физическа реалност. Но излиза като най-важно да знаете, ако сте ученик, ако сте студент, трябва да учите, да се развивате, буквално да изядете книгите с кориците, за да може да използвате после знанията и уменията да защитите това, което трябва да защитите. Някой от вас може да имат и съдебни дела, спорове и ще ви трябва много добър адвокат, който наистина да е супер вещ, за да може да спечелите делото. И вие също така да сте максимално точни и ясни в изискванията си и в това какви крайни резултати искате да постигнете. Година свързана с справедливостта по някакъв начин при вас, но справедливостта постигната от позицията на това да си информиран, да си наясно, да си изучил, да си платил своята цена относно дадената дейност. Това е посланието за 2. И за избор номер 3 да видим. Така, скъпи мои, започвам с най-важното послание. То е най-важно е твоето здраве. Това е, което ни се появява тук като послание, което означава, че тази година ще имате някои тревожности. Малко при вас излиза като да сте на различно мнение във всеки един различен момент. Все едно във вас да живеят няколко човечета и те във всеки един момент да са на различно мнение, така че по-скоро година свързана с това да не се чувствате особено сигурни в начинания, които предприемате или да имате различно мнение в различните моменти за даден въпрос. Затова излиза най-важно на твоето здраве, защото има някакъв вид тревожност, която ще трябва да бъде преодоляна. Имаме енергията изчакай. Отделеното от теб време ще бъде наградено с по-добър резултат. Тоест не прибързвай в действия точно сега. Годината ви явно ще бъде свързана и с някакъв вид изчакване, което няма да ви се нрави, независимо в коя сфера на живота. Забавяне на нещата няма да са по вашето темпо. И това може да ви накара всеки ден да сте на различно мнение. Да действам, да не действам. Какво да правя? Чувствам се напрегнат. Има някакъв вид напрежение, което е свързано с забавяне на вашето развитие, процеси в някаква сфера на живота. Но не забравяйте, че най-важно е вашето здраве и това е нещо, за което трябва да следите през годината като цяло. Така че наблегнете на това, кое точно ще ви донесе спокойствие, мир, хармония и дори когато имате проблеми, търпението е лекарството. Търпението е лекарството и това нещо ще ви донесе здраве и дълголетие, така да се каже. Това беше и избор номер 3. И за финал на ридинга искам да изтегля изходяща енергия за 23-та година и енергията, с която ще влезнем в 24-та година. Какви ще бъдат те? Нека да видим. Ето изходящата енергия, с каква енергия ще приключим 23-та и с каква енергия ще влезем в 24-та година.
О, учебника, скъпи мой, това означава, че енергията на учебника ще ни донесе много голямо и дълбоко замислене за процесите, за живота, за пътя ни. Бих казала някакъв вид духовно развитие, което ще преживеем през 23-та, но през 24-та ще разгърнем живота си. Аз очаквам 24-та година да бъде изключително духовна година, докато 23-та година ще бъде по-материална, по-физическа, така свързана с резултата, тук и сега да го видим, да го пипнем. Докато 24-та очаквам да бъде по-духовна година, година на търсения на душата. Ще видим това след 12 месеца, когато направим прогнозата за 24-та година, но интересно е както клавишите на пианото, черно и бяло, при нас в случая физическо и духовно се редуват в годините. Година 2023 е материална година. Година 2024 в нея ще влезем с духовни задачи, търсения и мисли. И да не забравяме, напомням за всички дами, да използваме нашата креативна сила, за да създадем във физическата реалност материални чудеса през 23-та година. Желая успех и късмет на всички. Дерзайте, бъдете смели. Казахме, че смелостта ще бъде много важна. Вървете напред и нека всяко ваше действие бъде благословено от силата, в която вярвате. Ще оставите коментари, надявам се, долу под видеото, за да ги прочета как ви е подействала тази прогноза. Оставете и други въпроси, които мислите, че биха били важни да разгледаме за 23-та година. И се абонирайте за канала за новите видеа, които ще има през 23-та година от мен, Блеслав. До скоро, Блеслав!